как и отличнички? Ами много добре. Как с най-любимия господин учител? Учителя ще ни вземе сърцата на всичките топ. Ти падал ли си по някоя учителка? Предимно са ми били учители. Изобщо смесвал ли се любов с работа? Принципно гледам да ги изолирам двете неща. Принципно. Но съм имал и помисли. Най-голямата тръпка сигурно е, когато имаш взаимоотношения с някой колега от пръв поглед. И трябва да е тайна. Днес, и трябва да е тайна за всичките. Да. 100% го разпалва огъня доста добре. Не го очакваше. Разпалих огъня. Иска да не запалиш мен. Пази кадриците, не отговарям. О, не, аз ще ги пазя. Много ти ги харесваме. Искаш ли да те държа далеч от огънята? Много ще бъда щастлива. Елена наистина много харесва Евгений. Тя е дошла с цената на всичко, да може да го доближи и да общува с него и да му спечели сърцето. Заради това всяка открадната минута с него, аз се радвам, че си я е постигнала, тъй като виждам с колко усилия прави всичко. Вчера бях... Помниш ли, че Поли прекъсна срещата и първоначалната ми реакция беше... Ох, Поли... След това обаче, като седнах на дивана и като ви видях как си интерактвате на пианото, всъщност нещо много ме удари от тук и начина по който ти подхвана това нескопосано свирене и в същото време без да я караш да се чувства по никакъв начин не на място. Напротив, някакси я издигна нагоре и за момент тя дори беше по-добра от теб на пианото. И това много ми хареса. И аз седях отстрани, го гледах и след това, като седна и ти с тази супер дълбочина и супер сензитивност, като започна да свириш, аз си казах, ох, по дяволите, май не си не мога да се влюбя тук. За момент си казах също, че ставам доста уязвима. Беше много хубав момент. Когато човек отвори сърцето си, е уязвим. Идвам с идеята тук, че ще отворя сърцето си, ако нещата го предизвикат и обстоятелствата, и знам, че ще бъда уязвима. Можем да бъдем като пъзел определено. Тепърво предстои да разберем. Нямам търпение. Случва ли ти се да скачиш на високо и да застанеш на ръба на нещо и поглеждаш надолу и ти се завива свят и си такъв... Всъщност казват, че това се случва, защото тайничко ти се иска да скочиш. Пожелавам ти да ти се случи тук, в твоя човек бездна и да ти се поиска да скочиш и всъщност да скочиш. И да скочиш, и когато няма дъно, ти просто летиш. Ще падаш, ще летиш, да. Супер. Благодаря ти за този разговор, беше много приятно. И аз ти благодаря.